Тази седмица в рамките на рубриката ни Южна Америка в развитие отново се насочваме към водещ проблем за континента. Трафика през Панамския канал намалява с повече от една трета заради сушата. Тежката суша, започнала през изминалата година, принуди властите да намалят с 36% броя на корабите, преминаващи през Панамския канал. Един от най-важните търговски пътища в света. Сега, за да обсъдим значението именно на Панамския канал и проблемите, през които преминава в момента тази търговска връзка, при мен вече е Румяна Дечева, експерт по международно политическо развитие. Здравейте, добре дошли отново при нас. Много благодаря за поканата. Здравейте. Да погледнем наистина към този важен ключов въпрос. Както анонсирах, един от най-важните търговски пътища е Панамския канал. Преди да влезем по-дълбоко в анализа за причините, следствията от всичко това, какъв е икономическият отпечатък, който този проблем оставя върху световната търговия? Понеже в момента все още не можем да оценим точно какъв ще бъде икономическият отпечатък, защото всички се надяваме и администрацията, която ръководи Панамския канал, постоянно обещава, че ще се намират решения, то предлагам да погледнем исторически колко е важно въобще съществуването му най-напред, за да можем и ние, и зрителите, да всеки сам да се опита сам да си даде отговор на този всъщност основен въпрос. Панамският канал е едно хрумване, една инициатива на повече от 200 години. Но по това време, когато се разпада Испанската империя в Латинска Америка и когато страните от Латинска Америка започват да се освобождават, някак си тази идея звучи доста абстрактно и много налудничево. Но веднага след създаването на Гран Колумбия или Голямата Колумбия, която е страната наследник на бившите територии на провинциите или управляване от заместник крал, вицерей, както тогава са се наричали, в Панама, Еквадор, Колумбия и Венецуела. Веднага след създаването на тази голяма република от Симон Боливар, започва да се гледа на възможността да си осигури възможност за връзка между двата океана. Карибско море, като продължение на Атлантическия океан, и от другата страна Пасифика. Още по това време, още когато Испания все още има пълен контрол над испаноязичните територии, те са се опитвали да създадат такава връзка, за да изпреварят Португалия в онази борба за надмощие. И то океанско надмощие, не просто търговско. Защото търговската сила идва от бързите пътища, от сигурните доставки и от възможността по-бързо да бъдат доставени или първи да доставят определени стоки. Тази идея, след построяването на канала Ири в Нью-Йорк 1820, не помня коя година, веднага се мисли за канал, който се счита за много трудно съоръжение и се построява вместо това железница от Съединените американски щати през територията на Голяма Колумбия в участъка Панама. 1855 година започва да работи железница. И тази железница с много малки прекъсвания така над 50 години практически съществува и до днес. И всъщност част от отговора на въпроса е в това, че Мерск обяви вчера, че спират използването на Панамския канал. Един от наистина водещи играчи в сферата. Водещи. Сега, как се изгражда Панамския канал? Най-напред започва строителството, започва 1881 от Франция, в договор с Колумбия, на територията на Колумбия, в частта и Панама. Защото при разпада постепенно Еквадор, Венецуела и Панама получават независимост от Колумбия.
В един момент строителството на Панамския канал, тогавашната идея за Панамския канал спира, защото липсват първо финансиращи заинтересовани икономически субекти, а след това и заради считането на това за напълно налудничева идея. И едва след независимостта на Панама, 1904 година, 1903 получават независимост, 1904 година се сключва един договор и САЩ започват изграждане. Всъщност продължават онези идеи за Панамски канал от 20 години преди това и 1914 година той съществува. Важността на Панамския канал, друг аспект от въпроса, за да можем да си отговорим. Първите шлюзове, които се правят, значи, това са два океана, по средата има един проток, 70 и няколко километра. Казвам и няколко, защото зависи от къде точно и как го мерим. 76 километра е ЖП линията, която също прави леки завой, но около 70 километра е този проток. Нивото на двата океана никога не е еднакво. Заради въртенето на Земята, заради приливите и отливите, които се получават, те, даже и да се построи един канал изцяло издълбан в Земята, там винаги ще се наложи балансиране. Природата показва своята сила. Природата показва своята сила. Всъщност това е едно уникално съоръжение. То е най-уникалното инженерно съоръжение, считано и до момента. И то е изградено в интерес на това международно икономическо сътрудничество. И какво решава да се направи тогава? Вдигат се тези кораби с шлюзове на нивото на земята, което е над морското ниво, с баражи. Една река пълни тази суша и създава язовир. И през този язовир на 26 метра над нивото на океана, то винаги относително, защото вече казахме, че този океан се движи, а това езеро е плоско винаги, корабите минават и на другата страна на прехода, все едно дали влизат от един океан или от другия, с редица шлюзове стигат отново до нивото на океана. Но пък ето виждаме сега природата отново си казва думата суша. За Панамския канал, което пък така води до реакция от страна на властите, намаляване на броя кораби, преминаващи през него. Както споменахте, самите гиганти в корабоплаването и изобщо свързани с световната търговия казват, няма да минаваме повече от тук. Това създава затруднения за нас, за бизнеса ни и изобщо за в глобален мащаб. Как всичко това ще окаже ефект и смятате ли, че решенията на властите на този етап всъщност помагат наистина за спасяването на Панамския канал? Много са аспектите. Счита се, че това е моментно състояние с Ел Ниньо. И цялата надежда на световната търговия към това, очите се насочени в бъдещето, да видим на къде ще се развият нещата. Всичко зависи от една река. Реката се казва Чагрес или Шагрес, зависи кой испански диалект ползваме. Това е една река, тропическа река, която с седем свои притока пълни едно горно езеро. Алахуела. Това езеро, този язовир, прощавайте, този язовир всъщност осигурява 45% от водата в Панамския канал. А за всеки преминаващ кораб са необходими, изчислили ги с Смитсониен институт, са там на един от островите в голямото езеро, през което минава големият язовир, през който минава потока от кораби. Институтът е там от началото на строежа. Учени, които се занимават с биоразнообразие, качество на водата, качество на живота, качество на екосистемата от момента на изграждането. Те имат и наблюдателна станция, която работи непрестанно през всичките години.
И практически те заедно с най-различни други институти, защото съоръжението е уникално, минава, е създадена е нова тропическа гора. Аз през цялото време казвам езеро, защото е, с ясното съзнание, че е езовир, защото има две прегради, през които се контролират нивата. Там има тропическа гора, джунгла вече, която изглежда съвсем природна. Има собствено биоразнообразие. И е една много интересна туристическа дестинация. Панамския канал, освен че е търговски център, това е едно място с един нестихващ с милиони туристи, които отиват да видят това наистина чудо на природата и на съоръженията, изработени от хора. Стимулира ли това икономическия растеж на региона? Стимулира неимоверно. В добра година, казваме 2024 и 2023 не бяха точно такива, но в добра година Панамския канал само за преминаването на корабите генерира около 3 милиарда щатски долара. Сега, вие споменахте решението за 36% намаление. В добра година 40 кораба на ден минават. В началото на януари беше решено те да бъдат 23. Стигна до 22, мисля, че втората седмица на януари. През нормална година, добра година, през месец февруари, нивото на Алахуела, значи това е горният езовир, а територията е около, стига до 36, а понякога и повече квадратни километра. А този резервуар, когато се напълни, това езеро може да генерира онези 2 милиона литра, необходими за всеки един преминаващ кораб през канала. И съответно в сухия период, който е август, да продължи да се поддържа това ниво от 40 кораба на ден, за да може да се гарантира безпроблемното преминаване. Но това е през добра година. В момента навлизаме в януари, и нивото на Панамския канал е по-ниско, отколкото лоша година през август, когато е най-ниското. А перспективата тоест, каква би била за тази година? Сега, такъв случай? Перспективите, нещата, които се гледат се, ние споменаваме през цялото време инженерни, икономически и транспортни регулации. В един момент Панамския канал става сам по себе си причина за промяна на стандартите. От онези 33 метра ширина на първите шлюзове, които поемат по-малко вода, се стига до построяването вече 77-ма година. Президентът Джимми Картер практически в един договор с тогавашния президент на Панама, Торихос, решава да през един период на преминаване на отговорностите да предостави управлението на Панамския канал на панамската страна. Тъй като от самото начало на експлоатация, виждайки колко е голям икономически интерес от това, Панама има интерес да си го отвоюва. И от 2000-та година, от 0 часа, при Панама е практически не само пълноправен собственик, но и гарант за функционирането на Панамския канал. Тоест, въпреки че канала има толкова дълга история, а самата панамска администрация има значително по-кратка история и опит в управлението. Но в същия момент те разширяват, изграждат нови шлюзове, които са с нов стандарт. И всъщност новите кораби, които започват да се строят, те създават нов стандарт в корабостроението. Неопанамакс, който поставя как трябва да бъде построен кораба, нали, това е допълнителен технологичен аспект, за да може да преминава през Панамския канал. Което всъщност говори за добри тенденции по отношение на управлението на самия канал. Абсолютно. И невероятното усилие на целия свят, на цялата търговска флотилия, да има такива стандарти, които гарантират най-доброто използване на тези природни ресурси и възможности. Сега, това се. Трябва да споменем и другият язовир, ниският язовир, Гатон, този на 26 метра височина. Това не са 26 метра вода,
в които може да се варира. Това има отношение към вземането на решение и възможностите за решаване на проблема. Това е една суха територия, която е над нивото на, на океанското, на морското ниво. И над нея има около 13 метра вода. През това езеро минава целият трафик. Там са и тези острови с гори, с институти, с джунгли. Когато се взема решение дали да се ползват само старите шлюзове, които ползват по-малко вода, дали да се ползват новите, всичко това става на база на онези сателитни анализи, които се правят и информация, която се променя буквално часове преди момента на решаване. Но е ясно, че до 40 кораба на ден не виждаме скоро Панамския канал да може да се отвори. И съответно Мерск са първите, които решават. Те създават две бази на двата океана. Ще ползват тази възстановена от панамската страна ЖП линия, която, когато се създава язовира Гатум, част от ЖП линията е потънала, в момента минава отстрани и те от двете страни на ЖП линията изграждат два големи центъра. Единият е кръга, търговския кръг на Пасифика, другият е търговския кръг на Атлантика с връзка през, през Панама. Какво правят останалите партньори? Френското корабоплаване сложи едни 150 долара допълнително на всеки 20 футов контейнер, в който да поеме риска от забавянето и осложняването, но онези стоки и онова високо оскъпяване на транспорта, всички гледат по някакъв начин да решат, по някакъв начин да разрешат различен от това използването на Панамския канал. Защото разчитайки само на една река, колкото и пълноводна тропическа река да е Чагрес, това поставя риск за световната търговия, нещо, което няма как да бъде допуснато в, в нашия съвременен свят. Ако допуснем всъщност този риск и видим на практика дори реализирани част от тези рискове, как ще изглежда световната търговия? Световната търговия може да приеме различни видове. Преди новата панамска администрация, която управлява канала, да реши разширяването с тези нов тип и широки шлюзове, мислеше се нов канал. Китай имаше интерес, става дума преди 15-ти на години, през езерото Никарагуа. Подобна схема, много по-трудно съоръжение, много по-голямо въздействие върху природата, понеже Никарагуа е широка. Панамския канал е най-тясната точка между двата океана, докато при Никарагуа вече е значително по-широка, но пък там има дълбоководното езеро Никарагуа, в което има даже единственото езеро в света, природно езеро с акули. А някога така отделили се от океана и се развива добре един там. Интересен феномен, и, да. Връзка. Друга възможност в момента, те са две възможности, които се гледат. Едната е, това е вече през Южна Америка и вече не става дума за канали. Гледат се две възможности за ЖП транспорт през Перу и Бразилия. Има един участък от, мисля, че са 168 км. Казвам, мисля, защото това е по въздух 168 км, но те са едни блата, които са между град Пукалпа в Перу, който е на Амазонка, и град в Бразилия, докъдето свършва магистралата. Там може да бъде изградена връзка. Болсонаро още като президент има подписан договор. Болсонаро вече не е президент в Бразилия, но Лула гледа с интерес към възможности за връзка с Тихия океан. От другата страна тогава договора беше с президента Кастио, който вече не е президент
той с обвинения в съда в Перу. Но така или иначе, новите ръководства, просто показвам колко е важно, че въпреки, че онзи политически момент не можа да бъде използван, новите ръководства на тези страни гледат се с голям интерес и има вече подписани нови търговски намерения. И едната възможност, значи там става дума за друг такъв феномен, който ще бъде, защото жп линията... Много интересно, че няма как, не се подготвих по-рано да я покажам. Тя стига над 4000 метра. Тя е най-високата жп линия в света повече от 100 години. И сега в момента Китай изгражда жп линия, която ще бъде малко по-висока, но тя стига над 4000 метра и е изградена така, че може да носи много големи товари. Тя е изградена за минното дело точно. Което пък може да се появи и като вид алтернатива на сегашните проблеми. Предизвикателствата пред Панамския канал са определено в полезрението ни. Аз много благодаря за днешния коментар. Ще очаквам наистина да следим развитието заедно с вас и да го коментираме в някои от следващите издания на рубриката ни. Много ви благодаря за поканата.